Здравейте хора в нещо видео. Значи, какво казвам и ти мразиш да го казвам. Пич. Да. Какво казваш ти, когато си ядосана? Мария. Не. Когато аз съм ядосана? Да, когато ти си ядосана, какво казваш? Много неща казвам. Брой там някой. Кажи някоя. Мария. Не. Не. Аре, лесно. Оф. Не. Какво казвам, когато съм ядосана? Таковата. Не. Абе я. Не. Гледай с работата. Не. Лесно е. Дай още някакъв шокер. Когато си ядосана и го казваш много често. Мисля, не когато си точно ядосана, ама най-често го казваш, когато си ядосана. Иначе го казваш често пак. Ама най-често, когато си ядосана. Тръгвам си. Не. Брат, минута и 30 се опитваш да го познаеш. Спри на паза малко да помисля. Една дума. Да. Колко добре изглеждаш. Хора. Помогните. Тя не се сеща. Пич. Не. Брат. Да. Аз казвам пич. Не, брат, също казвам. Брат, пак казваш, брат. Така. Как казваш на котката си, когато не слуша? Александра. Не, как казваш на котката, нали, когато, на Алекс, да, когато почва да не слуша, да драска, такива. Алекс, ела тук веднага. Не трябва да го закачаш, значи. Заради тая дума, така нали, това означава, че е нещо. По-точно, че е... Не трябва да го пивам, защото много драска. По-точно... Добре, чакай сега да ти го кажа. Когато почне да драска и когато дойде у вас, ти ми го казваш. Активираме. Да. Правиш, снимаш ли ми? Да. Докато ми пишеш на селото. Не виждам. Така. Сега, какво казваш на кучето си, когато не си го виждал отдавна и го видиш? Спайки! Първия път. Да. Как казвам на круша ми? Прасета. Да. Ти, какво казваш, когато ти пусна ключовете и какво ми казваш, за да сляза по-бързо? Какво? Какво ми казваш, за да сляза по-бързо? Але, идвай, бе. Не, близко си. Аре, че ми е студено. Близко си. Много си близко. Аре, че замръзнах. Не, много си близко. По-бързо. Не. Много си близко. Слизай веднага. Не, От 2 часа да чакам. не. Добре, тогава ми пусни ключове.
Аре, слизай, бе. Много си близко. Аре, бързо слизай. Не. Брат, аре, слизай. Не. Хора, помощ. Казвам, аре, слизай. После? Че закъсняваме. Не. Че замръзнах. Не. Че ми е студено. Да. Аре, слизай, че ми е студено. Как викахме, като бяхме по-малки, на един магазин за дрехи. Пачето. Да. Викахме на нашата легенда. В смисъл, на нашата легенда от първия ни лагер. Легендата ни. Пазача. Да. Значи хора, сега да виждам на хората. На първия ни лагер от каратето бяхме някъде на 8 или 7. На 8-7 бяхме, да. И бяхме в Илето и на една масичка имаше едно лего просто. Някакво човече. И ние го кръстихме Пазача. Не знам защо ни хрумна това. И до ден днешен, както се казва, му викаме Пазача. Да, след няколко дена сме на лагера, ще го вземаме. Да, той напази. Ние го носихме на тренировката, носихме го като се храним. Той винаги беше до нас. Да. И на лагера ще го снимаме. Снимаме влогове от лагера. Да, ще го покажем. Да, добре. Сега, как ми викаш, какво ми казваш, когато ми се изнервиш или когато направя някаква простотия? Какво? Значи, когато си изнервена и нещо направя, примерно играем Roblox и аз не направя нещо като хората, ти какво ми казваш? Брата е стига. Не. Или като дойда у вас и примерно направя някаква простотия. Или направя нещо грешно. Маги престани. Не. Маги стига. Не. И го казваш постоянно. И аз ти отговарям. Тъпо ли си? Да. И аз ти отговарям, да. Така. Какво казваш, когато играем Roblox? Чакайте, ма. Да. И хората да видят. Ето е Мария. Така. Какво ти казвам аз, когато сме навън, или сме в друг град, или сме тук, но има много красив фон, примерно залез. Айде да ме снимаш. Да, я ме снимай. Да. Какво аз казвам, когато съм гладна? Гладна съм. Не е ли това? Не. Аре да ядем. Не. Мамо, донеси храна. Не. Или ти също. И двете го казваме, когато сме гладни. Аре до магазина за храна. Не. Кажи на майка да донесе храна. Не. Аре да си сготвим нещо. Не. Ама, примерно, смисъл, такова, когато, примерно, сме навънка, обаче стоим на едно място и не мърдаме. И трябва да ходим да ядем, защото сме гладни. Има взима. Не. Отиди да ми купиш храна. Всичко лепното къде е? Добре. Какво Аре казвам? отидем за храна. Не. Мързи да ходя за храна, ама съм гладна. Не. Разкажи ми, бе! Подказах ти, като сме навънка, обаче сме с някой, примерно, и той обаче не иска да мърда оттам, а ние искам да ходим за храна. Какво казваме? В аре отиваме. Близко си. Аре не чуем за храна. Не. Ти стой тук, аз не чуем за храна. Добре. Какво е?
Аре, бе. Хора, аре за храна. Не. Хора, ние с магич. Хора, чум за храна. Ама, не. Хора, аре за чум да вземем ядене. Не. Да. 1, 2, 3, 4, 5. От тук 1, от тук е 5. Да. 2. Едно е тук, значи. Не. Спрете стрелбата! Даваме ви възможност да се изтеглите. Приемете я. Сериозно е. Добре, Че кое? изтегляме се. 4. 1, 2, 3. 4 ли го слагаш? Да. Не. Теглят се. Да. И намерение. Главните. Джо Мантелия. Паджет Брюстър. Шемар Му. На третото ли? Или на второто? На трето. Не. Ейджей Купер. Значи 2. Да. Кристен Вакснес. И Томас Гибсън. По идея на Джеф Дейвис. Да. И който е спазва по-бързо секунди, той печели. Добре. Минута 25. Не. Не. Какво знаем за сектора? Второто. Не. Либералите смятат, че всеки има право. Кое? На второто. Не. Не. Гарсия, какво знаем за Сайрус? Не. Защо седите ябълка за разеното? И, добре. Не. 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 Да. Не. Не, кое е това? Третото. Не. Не. Кое е това? Да. Не. Да. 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 Колко време? Значи, ние почнахме в минута и половина. Хора, победителя съм аз. Кой беше дори са другото? А, телепатия. Дали имаме телепатия? Сега ще пробваме нова игра, да имаме телепатия. За този гном. Така хора. Значи, ви сега, знаеш какво е цаката на играта? Не. Нареждаме ги едно върху друго. Така, така. Така, така. Как ги нареждаме, бе? Добре. И да видим дали ще ни игра. Така, хора. Почваме. Значи, играта, която ще използваме, значи, покажи. Значи, първото е това. Да. Това е на
Oriflame, балсам за устни, на Kiko, На Кико. гланта на Maybelline, серум на Виктория и Шигуан. Шигуан. Така, Различни също няма ни едни и същи, обаче са на една и съща марка, така че мисля, че ще стане. Така, почваме. Хайде. Да, това ако не паднеш е хубаво. аз само това. Не, значи трябва да има някаква телепатия. Да. Аз знам как ще ги сложиш спокойно. Знаеш. Да. Но така мисля. Не, да, в начало. Що? Защото видях е това. А ти като къде е? Как ще го сложа аз? Тера? Добре, да, в начало. Добре, значи, знаеш как? Защото се вижда. Да. Чакай, бе, много стъп. Да. Игнорирайте нашата превъзходна стена Да. от Белбокс кутии, бомбони и кутия за гримове, да. Да. Така, нека да започнем от начало. Да. Готова съм. Готова съм аз. 3, 2, 1. Само малко. Буквално е не едно и също, само че е това на Oriflame, на мен е долу, на тебе ти е горе. What? Добре, Добре. да, от начало. Сега, пак ли? Кикто, направо без кикто, защото то не става. Направо го дрежи настрани. Аз тук ми го не решат. Така, да, кикото. Отпада. Добре, то серума винаги ще е отгоре. То няма как. Готова съм. Не му гледай. Аз не те гледам. Аз си взема една ябълка. 3, 2, 1. Ти гледа ли? Не. Аз сложих преди тебе. Добре. Това не е чисто вярно, но не сме гледали както Да. виждате. Да, сега. Сега. Едно... Давай продължаваме. Пак ли бе? И после да вземем други гримове. Окей. Готов съм. Се опитвам. Да, докато не е паднал. Пак и това не е грешната. Добре, дай се от начало. Никой първо не сме го наредили. Само леко на падна. Аз сме обратна линия. Продна не. Дай сега с други гримове, стана скучно. Добре, ето ти да спреш видеото. Хора, сега сменяме гримовете. Хора, продължа. Продължаваме. Така, гледахме да са еднакви нещата, обаче аз пълната грима съм си ги пребрала, защото утре заминавам за... Да. И където ще ги няма, така че първото е спрей на Виктория, това е за лоско е право коса, това е за растеж. Продължаваме към база за мигли, това е на Евелине за растеж на мигли, другото е поради някой обикновен есенс. Това е на обикновен коректор на есенс. Намерих го най-забутан, обаче два от тях.
крем за лице, това е на Oriflame, а това е на... Мен две. Да. И Яра. Имам две еднакви. Почваме ли? Да, добре, давай. 3, 2, 1. Ама ти сега ще стане много високо. Ние коректорът и ти какво наредим? Магия? Магия ми се получа. Така, сега чакаме. Не мърдай масата. Готово. Айде, звете. Коректора ме Да. Добре, в начало. Малко трудно с тия. Малко ли? Няма да ми пани ярата. Добре. Ярата няма да сложа най-горе, ако искаш. Нали, да знаеш. Може. Само ще не Искаш да ми кажеш, че върху коректора мога да сложа яра. не можеш. Готово. Вижте сега как е хубаво да се вържи колан. Дядо, ние знаем как се връзва кола. Не знаеш, виж, погледни истинска. Дядо, то си има специален начин. Ето го специален начин. Ама, дядо. И сега, гледай сега къде е сега. И сега, един път. Виж, това не го знаете. Дядо, това не трябва така. Това е истинско. Трябва както... Това е истинското. Добре. Да, просто го игнорираме. Падна. Ами, може да го взе. Той къде? Браво, Маги, какво направи? Браво, Филип. Я да видим. Крема, какво да направи? Защо сега да направи крема? Давай, чао. Ай, да рисувам. Аз стои мисля. Смешът уникал. Той точно беше ли на Леля? Не е ли ма бял? Розовия. Мой? Той мама го подари. Последно. Добре. Значи, предлагам ти да ги дръжаме. Да. Ама за странен начин. Да, да решавам го. Давай. Добре. Ще отгоре видях. Какво се направила? Само крема и ярата не е еднакво. Защо сложила коректора там? Да ме питаш. Бе, хора, значи това е за телепатията. Да. Продължаваме. Към някъде Сега другаде. може, че игре. Отида спреш видео. Краката ма заболяха.